Yönetmen baba oldun Celil'e şarjı. Benim de işte benim yapmaya jaba. Bir de popu da var içki. А, не, добре си. Добре си, добре си. Точно той трябваше. И така с Шоши, днес сме на река Велика. Точно до устието, където се влива в Черно море. Ето там ни костенурки. Виждаш ли? Ооо, да! Тя ми не близо до тях да им връща с плашка. А, бягат. Ей, избегнаха жалко. Ей, ами ние сме такъв... Ние сме интрудър. Да. И то тук е как нищо ще изкочи друго живота. Ти остарите за това ще пускаме. О, да, съм на друг. Бачи, как се стояха на дървеният кост. Пънчето, да. Тя защо не препомих, че може да избягат. Еми, аз... Мислех, че те там се стоят. Ами да, по принцип, ако не са свикнали на хора, според мен се стоят. Не би трябвало да се плашат, може би са се наплашили. На пълнчето няма това, но това беше скрито, имаше и сянка най-малко. Те знаят къде. И така, ние тук вече пристигаме, оставяме лодката и се запътваме да почиваме. Да готвим, да готвим. Е, остави ни там накрая. Или също с нея тук между двата кая. Пойдет на място. Супер, чай, аз ще звънам.